Не, не е толкова да скъса. Здравейте, твичери! Най-накрая дългоочакваната дата дойде, вече разреших риболова на штука и отиваме да ги спукваме. Сега се подготвяме, чакаме това от доста дълго време, бяхме тръгнали само за пастърви. Всичките анкети, които правя, вие избирате аз да ловя штука, а не пастърви или някакъв друг вид риба. Днес ще се пуснем в едно приключение с Марто. Марто миналия път ни заведе на уникално място. Имахме късмет да набараме нечовешки чудовищни пастърви. Може да видите видеото тук. И сега отиваме на някакви пак такива тайни и забити места, в които той предполага, че има адски много штука. И се надяваме да ги набараме да се случи както с пастървите. Пожелайте ни успех! Не забравяйте да натиснете subscribe бутона и да натиснете и камбаната, отнема една секунда. Ако не сте го направили, моля да направете го, това ни бута нагоре. Преди да продължим да ви покажа примамките, с какви примамки съм избрал да ловя аз, ударете и един палец, за да е пълен пакета. Ще търсим забатите на всевъзможни примамки, сега ще ви покажа какво съм приготвил и се надявам наистина да успеем да хванем поне някоя риба за старт на сезона. Както знаете, щуката е доста труден хищник. Когато откаже да се храни, просто каквото и да й предложите, няма да го вземе. Има дни, в които стои като препарирана, цял ден се върти за един удар. Надявам се този ден да не е от тези, да направим разпуквация, така че да се изкефите и вие, и аз да ви направя съпричастни и да ви покажа как и на какво ги ловим. Сега Марто идва всеки момент. Часът е някъде 4:30. Тръгваме, защото доста път ни чака. Както всички знаят, в радиус от 100 км около София риби почти няма. Или да има, са случайни. Много труден е риболова, много обезрибено. Тези като нас, които са уикенд лориарите, които ходят веднъж в седмицата, я за един ден, я за половин или на две седмици веднъж, е доста трудно. Хайде сега да отидем да видим какво съм приготвил за риболова. Ето какво има в кутиите. Клатушки, различни видове. На много и различни марки, воблери. Цвят на штука, ярки. Огромни, огромни боболечки. Тук още е желязо. Тук са силиконите. Огромни силикони, 16 см. 9 см за по-дребни штуки, не е излъгави, той е 14, е той е 16. Тук имам нещо много изненадващо, което е за плитка вода, прилича доста на шортбила и на това се надявам много да ловя, защото предполагаме, че ще са в плиткажите штуките и ще ги пробваме на повърхността, дано имаме успех. Пак костурски разцветки, имитиращи каракуда с люспи, много реалистични воблери. Тук още желязо, още клатушки, незацепляйки. Тук съм взел и малко попари. Мисля, че вече може да се хване и риба на повърхността. Ето го, това е също доста интересно. Тук виждаме пак за плитки участъци. Тук вече са за по-дълбоките, както и ги показах преди малко. Може да вземем и нещо за наистина едри риби, което е нещо подобно е такова. И да не забравяме, ще експериментираме този път и с нещо ново за мен, стримерчета. Сложа 2-3 стримерчета, виждате за какво става въпрос. Те са може би за трофейни риби, ето и това е много интересно. Показал съм ви ги във видео, може да видите анбоксинга за стримерите. Тук има малки стримери, вече малките ги разлових, ето тези. Хванах, с малките вече хванах бас. Хванах и пастърва, сега ще пробваме и за щука. За каквото са предназначени, още веднъж благодаря на 8 Велев за тези примамки. И друг път съм имал успех на този плиткогазещия, ще го тествам него. Всъщност този ми е нова разцветка, но ето това е, което съм го ползвал и си го ползвам. Трудно се къса, понеже е много плитко газещ и ми е на години този воблер и ми е донесъл много успехи и в Гърция и в България.
И ти кафенце ли си взел? Здравейте, твичери! Днес откриваме с Марто. Помните го от клипа с едрите пастърви, които ги бяхме напарали и ги бяхме смазали. Може да видите клипа с пастървите тук. С този път сме за щуки. Показах ви какво сме приготвили. Ако успеем да хванем някоя примамка, ще ви обясним и за нея точно какво що. И вече сме, отпочваме да мятаме. Съвсем сме близо до спота, който сме си избрали. Рибите отново са на радиус 200 км около София. 200-300-400 км около София. Както ви казах, от радиус от 50-100 км от София е трудно да се хване риба. Или поне да се направят много риби, там се играе да се спаси капот. За съжаление е така. Тук се надявам вече, сега ще търсиме предимно мамчета. Мамчета ли ще търсим? Аз мисля да цъкам малко писалки за разгрявка, ако удари мамче ще е добре. Ти твоята към е за мамчета, аз съм за по-лайтърски штуки. По-лайтърски изпълнение. Да, пожелайте ни успех. И се надяваме да ги разцепим. Ай! Заключили? Да. Тук е уникално, бе. Сега ако има и штуки... Ще слагам. Аз слагам е това, ако искаш твърли, пробай е това. Ма то... Бати, какви си тия проблеми на копа? Плитко газеще. Играта има тук. На постоянна игра. Попаднахме в штукарския рай, само остана да видим дали има штуки. Местата изглеждат по-штукарски места, аз лично не съм виждал. Сега ще пробваме да видим дали има риби. Нищо не гони. Ти ли метна нещо? Не. Какво изпляка така? Дупката между чеварите. Тук е идеално за такова. За кецове е просто перфектно да газиш по средата на гьола. Брутално е. Ау! Ау! Ау, леле, копеле, тука се затъва. Тука се затъва, чай, аз тук дали ще мога мина малко по-успешно от твоето газа. От тук лесно ли се минава? Значи не е лесно. Сигурен ли си, че си заслужава? Водоема е много плитък и бистър. Имах едно подгонване. Марто изтърва една хубава штука. И сега махам металния да видим дали това ще донесе до повече подгонвания и удари. Малко на риск, ама по-добре от без удари. Оп, ето го! Ето го! Както махнахме метала, хора, както си говорим, първата штука заби. Ето за какво говорим. Един час мятане, без удар. Само махнахме метала и с първото мятане штукичка. Капото е спасено. Сега да върнем рибата във водата. Само че... С тия пастърви и басове сме отвикнали как се борави с забати създания. Буквално пред вас се случи това нещо. Както махнах метала и с първото мятане удар. Преди това мятах на същите места без абсолютно никаква успеваемост. Ай сега си штракнем една снимка и да връщаме штуклето обратно.
Малко ще я бутнем по-напред. Отплува си перфектно. Продължаваме без метален повод, ще го играваме на риск, поне видяхме, че има резултат. Ела там бъдка си да си има. Къде рови ли? О, имам го, имам го! А това? О, паднах в водата. Та е хубава, братле. О, ей, тая е добра штука. Аз я видях, тя вървеше преди блесната, много странно. Оха, котио. Штукензи. Чай да. Е също. Спи се грама по-малко. Вече съм куц, брат, и гледам и снимам. Преди да избяга, пъй да я снимам и не. Та беше много добра, ама тъпото е, че изпуснах скока. Са, къде трябва да е според тея? От другата... Какво викаш и напад... А има нутри тук. И, на... и штуките ги нападат. Тука, бе! Казах ти, че не държиш рекорда за най-малка. Добре, че не беше по-голема, че ще ме обър. Имаме удар! Майко, брат, вземе на 50 метра! Клен! Мале. Приключихме след обедната почивка. Сега в момента не знам колко е. 11 часа. Хапнахме, че понеже станахме много рано. И след обедната почивка, второ-трето мятане. И удари е това щуче. За сега все още са дребни, не ги набарваме големите. Сега ще видим дали по обяд па няма да се раздвижат на пук на всякаква логика. Сутринта имахме подгонване на една голяма. На Марто му се откачи една хубава штука. На мен една ми подгони блесната отгоре, скочи хубава над килограм и половина. Така че риби има, въпросът е на време е да добараме някоя по-читава риба. Дали ще е сега, дали ще е при вечер. Надявам се да успеем да хванем и да ви покажем някой. Пайки. Ковнахме едно отдалече. Поредната, която се е хванала едвам. Аре, поне с тази се снимаме. А тая хубава риба. Хубава риба, братле, тая най-голямата. Динозавър. Гепва я. Ай, не работа. Тая е точно... Ей, добре, бе. Добре, момче. Дай петачка. Тая е хубава риба. Чай, че тая си... Ле. Уха. Бре. Тука вече слагаме металния повод, а? Че го играеме грубата. Тая си удари добре, чай да само да извадим. Уха. Чак. Е така. Моя си. Ле, брат. На ръба. Инда хрило, разбираш ли? Да беше с 2 см по-голема устата. И заминавам. Става ли добре? Бомба. Я да чакай.
Дръпни малко към тебе, че не я лови телефона. Дай малко на... Релиснахме тази, та не е лошо. О, та беше хубава. За съжаление не можахме да си штракнем снимка, защото беше много хлъзгава, но я има на камерата. Ти снима ли поне? Давай, да. Добре, значи имаме и снимка. Не, не можа ли да снимам? Не можа ли да снимаш? Значи нямаме снимка на единствената хубава риба, но я имаме на видео. Удари на лека въртяща блесна. За съжаление воблери много трудно се возят, трябва някакви супер плитки. И блесните ги водим отгоре по повърхността почти. Така каза и Марто. И така му бяха и първите удари. Направо половината блесна отгоре, половината отдолу. То аз хванах няколко и на воблер. Имах и откачени, но тук е доста по-трудно за воблери. Но риби има определено. Напукахме доста риби. Сега търсиме вече големите. И май е време, навлезнахме в място, което е време да сложим металните поводи, защото тая беше на ей не толкова да скъса и беше хубава риба. Няма снимка, ама кола се прави. Добро откриване направихме, сега продължаваме. Един бейби пайк. Поредния за деня. Може би 8, 9, 10. Това може би е най-малкия. Не, аз фанах един по-малък. Не държиш рекорда за най-малка супер днес. Супер агресивни. Той изял нещо. Я дръж само здраво. Чакай да я махнем, че... Не. И тая е опасна, опасна човек. Мисля, че е малко. И тая избега. И тая се релисна сама. Беше изяла нещо сериозно. Се беше подула. Виж ли това? А едно рибе изплува на това. На острова. Отзор. Е така снимай. На лакът. Штуките са побеснели. В момента е на обяд, когато въобще не би трябвало да кълве. Точно сега се активизираха най-много. Има и някакви дребни щуклета, които атакуват. Но тук набарахме малко по-едри и точно сега е момента, когато предполагаме, че може да хванем и нещо по-голямо. При вечер се надяваме вече водата и да се е затоплила яко и да имаме късмета да резнеме още по-голям штук. За сега добре, предимно плитко газещи примамки, защото гьол е най-дълбокото място е 30 см. Е тук под нас може би е 50 с тинята и водораслите. Марто пак направи попадение с мястото, което избра. Винаги ги избира някакви такива рандом места, диви, дето почти човешки крак не е стъпвал и се получава мазало. Какво фана бе, братле? Некъв пайк се оболе. Как я фана бе, брато? Ма, докато си говори, Марто си държеше въдицата в това и хвана штука. Не е истина. Как я фана? Не знам, брате, бой. Блесната беше във водата. Блесната? Как си говори, Марто си държи въдицата под водата и въдицата му тръгне настрани. И аз пак си я закачи. Е, това беше мега яко да си въдицата. Това се едно е на тапа, само че с въртележка му се получи. Продължаваме риболова, както виждате, доста усилено. Гъмжи от штуки. Хватката я набараме дебелите мами. Малко по-късно слагаме вече яките примамки, големи и оцяваме. Сега се кефим на бебетата, тук си правим на кефа. Да, сега сме в детската ясла, обаче вече почина да става страшно. Аз бях на ръба и сложих металния повод. Продължаваме. Много са големи за такова, много са големи за нутри, бе. Тие в парка с пъти по-малки. Гледай го това, бата. Това ако го качнеш, няма вадене. Да. То го посвещаваме на Аделин. Да, то е аделински костур. Другия път ще го вземем с нас и ще го позиционираме тук с патериците да ги троши. Да ги разцепва. Карат ли те да снима с GoPro? Лепиш ли ги? Чай да не ти. А? Да, човек, лепо. Лепо фиша и защото... готово. Става
За сега голяма риба нямаме. Но пък тази, която избяга от снимката, беше прилична около и малко над килограм. Надявам се, тепърва при вечер, ако останем, да успеем да хванем някой хубав екземпляр. Да не си останем само с този, но набий ни направи кефа, като за старт на щоколова е доста добре. Аз доста изфиних такъма. Вече не съм на много-много штукарски такъм. Salty Shape 10.30 с 1.2 плетеняк и 0.32 фурокарбон. 0.32 фурокарбон е достатъчно штукле 200-300 до 400 грама да го преяде без проблем, ако му влезе в забенцата. Оп! Имахме почукване. Да! А не! Закачка. Преди това с метала нямахме успех. Фурокарбона не ви гарантира, че няма ви преяде штуката, освен ако не е над 0,60 мм, 0,80 или 1 мм. Което, оп, задържа. Задържа, имаше риба. Което вдървява примамките прекалено много. Поне тези примамки, които мятам аз. Тогава вече отиваме на джъркове по 150 грама, което за мен си е жестока хамалогия цял ден да мяташ с такива топузи. Деца вика, в океана мятахме с същия грамаж примамки, за къде-къде по-огромни риби. Кумачито се оказа лайтърски рай, наистина хора, просто понеже останах без батерия не си хаба. Това много всяко пръне, подгонване и удар на някаква рибка, било то щукле или костурче. То е прозрачния воблер за такива водоеми и направо ги пръска. Продължаваме да си играем с дребосъците. Спяла всякаква активност на щука, ще изчакаме малко да падне слънцето, че в момента направо ври, аз се изпепелих. 100% ще получа някаква слънчева алергия първото слънце, но забавата е пълна, продължава да връщаме костурчето обратно. Поредния едър костур, този обаче е около 30 см. Отива към 40 см рибата. Видите, 40 см точно. Пак на прозрачния воблер, просто няма празно. Такива фейк метри, които са фалшивите метри. Може да си правите снимки, да шегувате с приятели. Може да ги поръчате от сайта или да ми пишете на лично съобщение. Така подпомагате на канала. Той върви с един 50 см метър. Който е оригинала, този е ментето. Виждате то дали метърчето, дали има 20 см, обаче е маркирано като оригиналния. Айде да го връщаме този костур. Ще го пуснем тук при малките рибки да се е малко смут и паника. Няма място, на което не съм го метнал и го следват и оклеите. За тая адски бистра вода, чакай да върнем рибата. Айде. Оп. За тази адски бистра вода, напълно прозрачен воблер е доста добър. Честно казано, аз съм доста неподготвен точно за такъв вид водоем. Бях взел едри примамки, които газят надълбоко. Тук буквално е 10 см вода и провод на този пак е чист, на другия гел, който ходихме, е доста обрасло. Общо взето почти нищо не помага. Бях забравил шортбилите, но сетих, че носа пастуровите кутии, оттам извадих няколко. Пойнтерите тук са безполезни, защото газят, а тук водата е толкова най-дълбоките места. И така ще ги мъчиме определено, но трябва да хванем нещо хубаво до края на деня. Задавайте вашите въпроси отдолу в коментарите. Тук всичко за риболова на щука може да разберете. Тук има доста видеа за щука и за примамките може да видите клипа пак тук. Това и харесвам на тази водичка, че хем мята примамки, които са по 3-4 грама доста добре и успява да ги води. Хем се справя и с такива 15 см. А това воблерче май ще ми стане любимец. Аз си го взех за пастърви. Дано нещо не ми го изяде. Напълно прозрачен воблер. На другите почти никакъв успех или плахи подгонвания само.
на този прозрачния екшен. Въпрос на време обаче, ако ме атакува още някоя по-едра штука, тя и тая може да го преяде, ама ми се размина два пъти на косъм. Имам чуш, че скоро ще ми свърши късмет. За съжаление нямам друг такъв воблер. Тък му си помислих, че штуките се активизираха. Тръгна след воблера, помислих си го за малко штуче. Ето го, този превъртя играта вече. Марто легна малко да си почине, че ни чака дълъг път обратно. Тук все още е над 500 метра. Мисля, че е над 500 метра. Но все пак трябва да ги връщаме, понеже са забранени. Въпреки, че съм сигурен, че са си хвърли хайвера доста отдавна. Ето го, този излезна доста хубав костур. Сега направим едно фото. Линк за този малък прозрачен бръмбър ще остава долу в линка в под описанието. Айде да връщаме рибата. Интересното, че даже мирните риби са си хвърлили хайвера. Какво остава за костура? Чайте, Саши, на... Още един зверски удар на штука. Само, че се откачи. Обаче па направи зверски лупинг. Да пробваме натам. Поредната. За сега пак дребна. Очакванията за вечерен риболов не ни се потвърдиха. Нямаше абсолютно никаква активност. Даже и една штука не хванахме вечерта. Нямаше никакво движение, докато на обяд се разцепиха штуките да кълват и да играят и да гонят. Сега вечерта беше пълно мъртвило. Нямаме обяснение, що се получи така. Аз даже за да имам място на камерата и стигна Марта едната штука. Защото бях забрал да огъса и клипа беше от 17 минути. И реших, че вечерта ще ги сцепим и моделите на штук. Така че ако в клипа е хванал по-малко, да знаете, че аз съм минал. Минус една-две съм му съкратил от бройките. А всъщност за 6. Да, и то ги изтрих, за да ловя древни костурчета, ти остави друго. А штуката беше хубава. Тя точно тая, дето я фанах аз, тая голямата, и ти след това веднага закова една. И след това втората. Не знам. Она за крилото. Не. Това ако съм го изтрил, не, това е на този телефон. Това ще се пробивам. Това ще е тъп. Така, ако искате да гледате още щукарски видеа, ето тук горе може да ги видите. Ако пък това видео ви е харесало, шипнете един лайк, дръснете коментар как е минало откриването при вас и не забравяйте да се абонирате за тези, които са го направили. Пишете отдолу всъщност какво искате да гледате следващото видео. Штуки, пак ли да отидем за штуки, пастърви. Да, или да ходим да правим, да половим малко бас, да ги потрошим тия басове, защото Яра пусна плакати, че трябва да се унищожат. Аз вече се задействах и метнах една штука 5 кила в един гел с бас, да заличи всичко. Защото нямал естествен враг, ама штуката си ги папка доста добре. Аре, пичове, направихме страхотно откриване, нямахме едри риби, но се получиха зверски много удари, което също е добре. Ай!